Благословен да е Господ! Честит празник! Христос възкръсна! В Евангелието на Йоанна, 3 глава, 16 стих казва: Защото Бог толкова възлюби света, че даде своя единороден син, за да не погине нито един, който вярва в Него, но да има вечен живот. Бог възлюби всички хора. Той възлюби теб, възлюби всички останали. Затова, понеже Той ни обича, даде своя син. Сина си Исус Христос за теб и за мен. Защо го даде? Да не погинем. Нито един, който вярва в Неговото име. Името Исус значи Спасител. Той дойде да те спаси от греховете, от присъдата, която се полага на всеки един от нас. Затова Бог изпрати своя син. В 17 стих казва: понеже Бог не е пратил сина в света да съди света, но да бъде светът спасен чрез него. И по-надолу казва: който вярва в него, не е осъден, който не вярва, е вече осъден, защото не е повярвал в името на единородния Божий син. Ако ти си приел Исус, това е добре за тебе, защото имаш вечен живот. Но ако ти не си приел Исус за Господ и Спасител, приеми го. Исус те чака. Бог те обича. Сега ще имаме едно представление, една пиеса, която децата ще представят, юношите. И това ще бъде една поука, една история, един разказ, който ние може да вземем поука. Затова гледайте и внимавайте. Афабел – прозорец към вечността. Гледайки пиесата, погледни към собствения си живот, към начина, по който прекарваш времето си и как това определя бъдещето ти. Добре дошли във великия град Афабел. Той се разпростира от западните равнини до красивия царски център на източните склонове, които гледат към бреговете на Великото море. Афабел е основан и управляван от великия цар, който е силен, могъщ, мъдър и много любящ, но и справедлив. Царят имал способността да вижда отвъд действията на хората и да съзира мотивите на сърцата им. На запад от равнините, отвъд Великата река, се намирала провинция Ендел. При раждането си, децата на Афабел били отнасени направо в Ендел. Щом пораснали, били завеждани в училището на Ендел, където се обучавали. След обучението имали кратко време, за да приложат наученото. През този период им били давани определено богатство и отговорност. Начинът, по който управлявали младия си живот и ресурси, определял как и къде ще ли да прекарат остатъка от живота си. В края на периода всеки се явявал пред царя, за да даде отчет за житейския си избор. Учениците, които следвали наредбите на царя, ставали жители на Афабел, а тези, които се бунтували и живеели само за себе си, били изгонвани в земята самота, където бил заточен и нечестивият, който бил тъмния господар на злото, пръв възстанал против царя. Вижте историята на 5 ученици от училището на Ендел. Това беше последната им вечер преди дипломирането. Време е да празнуваме, обидена. Съгласен съм, заблудена. Ти почти не си бил в това училище независим. Знаете ли, това може да е последната ни среща. Помните ли, че царя каза, че ще ни даде нови имена?
О, това ще е много добре, да не ми викат заблудена, а просветена. Учих усърдно цял живот, за да се докажа. Открих, че царя проявява голяма милост като владетел, но не се тревожа много за постъпките си. Царя иска да се прекараме страхотно в Ендел, все пак за това е прошката. И моето име не е много хубаво. Според мен може много да навреди на политическата ми кариера. Ти вече си председател на класа. Явно и ти е навредил много. Преодолях егоизма си. Аз съм състрадателен, заради това организирах онова дарение на дрехи за нуждаещите се. Точно преди избора на класа, нали? Значи искаш да бъдеш? Мечтая си някой ден да бъда кмет на града. Всички ще гласувате за мене, нали? А ти каква искаш да бъдеш някой ден, обидена? Искам да бъда учителка. Много ми е приятно да научавам разни неща от царя и ще е чест за мен да говоря и на другите за него. Ти питаш всички останали какво искат да правят. Ти отделяше много време за изучаването на законите на царя и помагаше на всеки в нужда. Сега кажи, каква искаш да бъдеш ти, благородна? Винаги съм обичала да готвя. Искам да си отворя ресторант. С мъдростта на царя ще успееш. Чакайте, независим, не казваш нищо. Аз съм единствения май, който си харесва името. Винаги съм искал сам да съм си шеф, да започна собствен бизнес. Ха, независим бизнесмен. От теб ще излезе отличен бизнесмен, независим. Само си помисли всичко, което сме научили за царя. Можеш... Май е време да ви кажа. Аз не вярвам в царя. Какво? О, не! Вярвам, че всичките тези истории са някакви митове, измислици, че всичко е част от някакъв план, за да може учителите да ни държат в подчинение. Мисля даже, че великият град Афабел изобщо не съществува. От колко време криеш това? От дълго време пазя тази тайна. Каква е причината да обърнеш гръб на царя? Царят ми обърна гръб. Защо мислиш така? Когато бях малък, се загубих в гората. Извиках към царя да дойде и да ме намери, но той не дойде. Накрая един от учителите ме прибра и тогава се замислих. Ами ако изобщо няма цар? Не мислиш ли, че е възможно царя да изпрати учителя да те намери? А не мислиш ли, че е възможно царят изобщо да не съществува? Казвам ви, че всичко е мит. Открийте истината. Не бъди глупав, независим. Не аз, вие сте глупаци. Успех с вашия цар и дано да се срещнем един ден във великия град Афабел. На другия ден беше дипломирането. На всеки от учениците беше поверена специална задача и определена от царя сума доверия. Вижте, получих цели 55 000 доверия. Дадоха ми 40 000 доверия. И аз имам заблудена колкото теб 40 доверия. Това е невероятно. Аз имам най-много. Цели 75 000 доверия. А ти, благородна, колко имаш? Със сигурност много повече от всички нас. Аз имам 25 000 доверия, но благодаря на царя за всичко. За цялото време на старание, което положи в училището, си получила толкова малко. Жалко. Всички бяха посъветвани да използват доверията си мъдро и никога да не забравят, че времето също е доверие. Да се пазят от хитрините на нечестивия, да не ги отклонят от пътя на мъдростта на царя и да не пренебрегват седмичните събрания в училището в Ендел, както древните писания предупреждават. Тези събирания щяха да им помогнат да вървят в пътя на царя и да се подготвят за живота им във великия град Афабел. Това беше щастлив ден, но мина бързо. Скоро на тях падна сянката на нечестивия. Откакто се разбунтува отмъщението на тъмния господар е да привлича гражданите на Ендел и да ги отклонява от наследството им в царство Афабел.
След завършването независими заблудена ходиха на много партита, но осъзнаха, че трябва да започнат някаква работа. Заблудена винаги беше мечтала да проектира и строи къщи. Тя построи едни от най-хубавите къщи в Ендел, като използва най-висококачествените материали и майстори, но бяха прекалено скъпи. Никой не купуваше. Тогава заблудена приложи нова стратегия. Даваше същите обещания, но използваше много по-евтини материали и постоянно нарушаваше строителните правила на Ендел. Къщите изглеждаха красиви и бизнесът вървеше добре. Заповядайте. Госпожо, няколко клиенти настояват да се срещнете днес. Кажете им да дойдат утре. Съобщиха ни, че градския съвет започва разследване. Има много жалоби срещу вас. И един господин чака да ви види. Покани го да влезе. Заповядайте, господине. Независим, това ти ли си, приятелю? Как си? Как съм? Погледни това място. По-добро няма на къде. Значи нещата вървят добре. Понякога трябва да търпя недоволни клиенти. Искат да ме съдят, заплашват ме. А каква е тази разорена тълпа отвън? Чакай, трябва да бягаме, ще се измъкнем през задната врата. Обидена се събра с приятелки и отиде на шопинг да си купи рокля. Следващия петък имаше интервю за работа. В магазина срещна своята приятелка Клюка. Клюка, ти ли си? Радвам се да те видя. И аз се радвам. Ти още кандидатстваш за учителка, нали? Да, това е най-съкровеното ми желание. О, чудесна рокля. Точно за интервю за учител. От теб ще стане много добра учителка, нямам съмнение, но... Но какво има? Нищо. Не искам да ти развалям деня. Ела тук. Клевета говори за теб. Какво имаш предвид? Вчера каза на директора, че си спала с един от учениците. Какво? Чух слух, че кандидатства за същата работа като теб. Как може да е толкова подла? Тя ме предаде и ще си плати. Обидена побесня. Това беше абсурдна лъжа. Тя се беше пазила и беше напълно чиста. Това я нарани дълбоко. Мислите й бяха завладяни от предателството на приятелката й. Ето, че дойде деня на интервюто. За изненада обидена беше приета на работа, въпреки разпространените слухове. Семестърът започна. Обидена имаше мечтаната работа, но още продължаваше да таи обидата. В същото време завърза страстна връзка с един свой колега двуличен, който обаче след 4 месеца я изостави. Как можа да постъпи така с мене? Не мога да го гледам повече. Ще напусна и ще се отворя само за кръста. А и няма никакъв смисъл да ходя на седмичните събирания. Колко лицемерни са хората, никога не мога да им простя, но твърдо заявявам, че ще отмъстя на тези, които ме нараниха. А непростителността е плодородна почва за огорчението, което може да ожесточи и закорави сърцето ти. Клевета. Исках да ти простя, че се опита да провалиш живота и кариерата ми, но не, може би. Клевета. Красива и подла приятелко. Ти не заслужаваш това. Не мисля, че някога ще мога да ти простя. Обидена спря да ходи на седмичните събирания, въпреки заповедите на царя. Тя ставаше все по-строга и безмилостна, все по-огорчена и прикара остатъка от живота си в опити да си върне на онези, които я бяха наранили дълбоко. А благородна, която получи най-малко доверие, реши да дари на училището на Ендел 3000 доверия, а с останалите отвори красив ресторант, който постигна голям успех. Клиентите посещаваха ресторанта не само заради вкусните ястия, но и заради милото и добро отношение на благородна.
Благородна, благодаря ти за вкусния обяд. Благодари на царя. А егоист, който скоро беше избран за кмет, дойде да се похвали на Благородна. Благородна, знаеш ли, спечелих изборите. Вече съм кмет на Ендел. Радвам се за теб, егоист. Ела, седни, опитай от моите ястия. О, благодаря ти. Много хубав ресторант, но дали ще намеря къде да седна? Ела, седни тук. Голям успех си постигнала. Не, аз всичко дължа на мъдростта на царя. Разбрах, че отделяш време да работиш в доброволческа мисия за топла храна на нуждаещите се. Ами да, толкова хора се нуждаят от помощ. Освен, че помагаше финансово на училището, Благородна даряваше храна на бедни семейства, с радост поделяше принципите на царя и обичаше седмичните събирания в училището. Както вече разбрахме, след дипломирането си Егоист се свърза с влиятелни хора и след 3 години беше избран за кмет на Ендел. Щом зае длъжността, се изправи пред много важни решения. Едно от тях беше свързано с училището. Поради увеличение на учениците, училището се нуждаеше от терен за строителство на нова сграда. Най-накрая намериха конкретен парцел земя на добра цена, но един голям магазин също искаше тази земя. Дойде деня на гласуването в градския съвет. На кого да се продаде земята? В съвета участваше и Благородна. Нека всички си спомним хубавите години, прекарани в училището. Колко полезни неща за живота научихме. Древните писания ни казват, каквото посее човек, това и ще пожане. Апелирам към членовете на градския съвет. Заради училището на Ендел, заради нашето бъдеще, сейте добре. Благодаря, Благородна. Както знаете, като кмет гласувам само ако гласовете са равни. Решението зависи изцяло от вас. Уважаеми градски съветници, който е да се продаде земята за Forest Hill Company, моля да вдигне дясната си ръка. 3 гласа за Forest Hill Company. А сега, който е да се даде земята на училището на Ендел, моля да вдигне дясната си ръка. Отново 3 гласа. Явно от мен зависи да дам решаващия. Признавам, обичам училището на Ендел. Имам много мили спомени оттам. Но новия магазин ще създаде много работни места и допълнителни приходи от данъци. Заради това, благото на града, давам гласа си за Forest Hill Company. Разпускам заседанието на градския съвет. А какво се случи с Независим, който не ходеше много често на училище, а получи повече от Благородна? Това затвърди убеждението му, че царят не съществува. След като 2 седмици празнува, се зае със свой бизнес – продавач на коли. Оказа се добър продавач и бизнеса му вървеше удивително добре. Здравей, Независим, познали ме? Здравей, приятелю, какво ти води насам? Искам да си купя кола. Ела, ще ти покажа. Как върви бизнеса? Чудесно. Парите са удивителен източник на влияние. Мога да си позволя всичко. Жени, имоти, коли. Ела да си избереш. Виж тази кола. Точно като за теб. Уау, за тази си мечтаех.
Всички считаха Независим за добър гражданин на Ендел, но той не зачиташе законите на царя, не посещаваше седмичните сбирки на общността. Той не вярваше в царя. Ето, че измина и последния ден от теста за настойничество. И тогава, една вечер, бързо, тихо, тайно, петимата бяха грабнати с още хиляди ученици на Ендел. Предстоеше денят на съда. Вау! Еха! Еха. Накъдето и да се обръщаха жителите на Ендел, пред очите им изникваха зашемитяващи гледки, бяха обзети от благоговение пред красотата на Афабел. Вижте величествения град, по-прекрасно е, отколкото си го представях. Вижте, всичко е от чисто злато и скъпоценни камъни. Все пак града е реален. Не исках да ти казвам, но казах ли ти, а сега какво ще правиш, нали не вярваше? Всичко беше толкова красиво и изящно. Придружиха жителите на Ендел до огромна мраморна зала. Тук много ми харесва. Все едно сме се прибрали от дома, нали? Но сега ще кажете, че има истински цар, нали? Бързо се учиш, Независим. Но царят е любящ и милостив, нали? Явно всички сме били заети в работа в Ендел. Времето просто мина покрай нас. Слушайте всички! Призовани сте да се явите пред Великия цар в залата на съда. И първият призован е Независим. Великата зала беше по-грандиозна от всичко, което Независим си беше представил. Никога не бе виждал порта с такива размери. Треперещ вървеше към величествения трон, като си повтаряше: Любящ и милостив, любящ и милостив, любящ и милостив. Стигайки до трона, Независим коленичи смирено пред царя. Всички ще познаят и разберат, че аз съм онзи, който изпитва умовете и най-вътрешното на сърцата, и ще дам на всеки от вас онова, което работата му заслужава. Независим, време е да дадеш отчет за управлението си. Над огромните порти в залата изгря лъч ярка светлина. Лъчът се раздели на хиляди цветове в предната част на залата. Цветовете се превърнаха в образи от живота на Независим. От първия ден в училището до вчерашния ден. Всяка постъпка, всяка дума и мотив бяха показани и разкрити пред тълпата свидетели. Как казва, че царят не съществува. Независим се сви и гледаше глупавия си порочен и егоистичен живот. Беше ужасен от собственото си поведение. Когато филмът приключи, царят попита главния писар: Писарю, намери ли името на Независим в книгата на живота? Не, господарю. Независим, ти си виновен за това, че избра злото. Ще бъдеш отведен в пустинната земя самота, за да прекараш остатъка от живота си в мъки, пълна тъмнина, безнадежност и самота. Не, господарю, не може да постъпиш така с мене. Спрете!
Не, не, не! Хиляди присъстващи гледаха с тъга към един човек, пропилял така глупаво живота си. Слушайте всички! Скоро ще се изправите пред царя. Той видя сърцата ви и разпозна плодовете ви. Той познава сърцата, мотивите, мислите и чувствата ви, както и делата ви. Няма нищо скрито. Знайте, че присъдата му е справедлива. А сега да излезе егоист. Аз съм. Със сигурност ще получа щедра награда за работата си като кмет. Вратите на великата зала се отвориха. Далеч пред него беше тронът на царя. Забеляза и по-малки тронове, принадлежащи на подуправниците на царя. Изведнъж видя човек, когото познаваше и от когото се възхищаваше. Това беше мотиватор. Здравей, егоист! Господин мотиватор, ти беше един от най-популярните учители в Ендел. Сега защо си на задните места? Защото това е моето място. Аз получавах хората, насърчавах ги, мотивирах ги, но моето получение не беше балансирано. А това да получаваш хората е много отговорно и аз го вършех без да осъзнавам всичко това. Наистина, насърчавах хората в пътя им, насърчавах ги, че могат да използват учението за своята собствена изгода, но не ги предупреждавах за опасностите по пътя. И така, аз стигнах до тук и много от тях стигнаха до Афабел, но са на задните редове, защото на никого от тях работата не устоя в огъня. Да, получавах ги, казвах им колко е хубаво всичко, но не ги предупреждавах и техният живот не донесе слава на царя. Нали знаеш древните думи? На всеки го работата ще се изпита през огън. И моята работа беше изпитана и не издържа. И сега съм тук, на най-задните редове. Още едно познато лице. Но защо е на предните редици подуправник на царя? Тя беше само един секретар на градския съвет. Здравей, търпелива! Здравей, Как може да си подуправник? Ти никога нищо не вършиш в Ендел. Здравей, егоист! Радвам се, че си дошъл в Афабел. Виждам, че си много откровен и думите са важни, но мотивите и намеренията на сърцето са още по-важни. Скоро ти това ще го разбереш, защото ще бъдеш съден за всяка една дума. Нали знаеш какво пише в древните писания? От думите си ще се оправдаеш и от думите си ще бъдеш осъден. Така че думите имат много голяма тежест. Ти ме съдише от моето поведение в Ендел, но мотивите са по-важни и царят вижда в дълбочина. За царят са важни мотивите в сърцето. Търпелива, с радост даряваше пари и време на училището. Тя даваше заради любовта си към царя. Тя повлия на много хора, беше мила, щедра и твърдо защитаваше истината. Когато егоист коленичи пред трона, живота му мина като филм. Много от делата и даренията, които правеше, бяха за запазване на репутацията му, за негова полза. Спомни си, за кого гласува да се продаде терена. Заслужавам да бъда наказан. Моля те за твоята милост, господарю. Записано ли е името на егоист в книгата на живота? Да, господарю, записано е. Егоист, ти си мой слуга, ти вярваше в мен и се предаде на господството ми, макар да пропиля толкова много. И те посрещам с добре дошъл в царството си до края на живота ти. Залата на съда беше място на огромен триумф, но и място на дълбока трагедия. Онова, което очакваше заблудена,
обидена и благородна, щеше да изненада всеки от тях. Заблудена беше отведена до трона. Тя също като независим видя живота си от първия ден до края. Скоро беше отвратена от собствения си неморален живот, но и лошите намерения и мотиви. Всички видяха клеветите, измамите в сделките, как търсеше само своята изгода. А когато царят попита писаря дали е записано името й в книгата на живота, писарят отвърна: Не, господарю. Но господарю, аз вярвах теб, говорих на много хора за тебе. Заблудена беше отведена в пустинната земя самота, на вечна скръб, тъмнина и безнадежност. Защото древните писания казват: не всеки, който ми казва Господи, Господи, ще влезе в небесното царство, но който върши волята на Отца ми. Слушайте всички! Следващият призован да се яви пред Великия цар в залата на съда е Обидена. Обидена коленичи пред трона. Обидена, време е да дадеш сметка за управлението си. Целият живот премина пред очите й, всички клюки и обиди. И някога прости ли на двуличен? Но той съсипа живота ми. Но древните писания предупреждават, че ако ние не простим прегрешенията на другите, той и Отец няма да ни прости. Трябвало да се покая. Виновен е двуличен. Той трябва да бъде съден. Когато провериха, името на обидена не беше в книгата на живота. Но как така името ми го няма? Аз отдадох живота си в служба на царя. Аз вярвах в теб. Обидена беше отведена във външната тъмнина, където е плач и скърцане с зъби. Слушайте всички! Следващият призован да се яви пред Великия цар в залата на съда е Благородна. Ще видя царя. Всичко е великолепно. А пред стола... Но защо всички ми се покланят като минавам? Тук е толкова красиво, толкова величествено. Благородна, време е да дадеш отчет за управлението си. Ти ми служи като служеше на хората ми и се покори на законите ми. И сега, когато преглеждам живота ти, претеглям всяка дума, дело и мисъл и мотивите на сърцето ти. Всичко излиза наяве. Виждам служението ти как даваше на училището, любовта ти към съгражданите ти. Виждам как отказваш да участваш в безотговорни или неподходящи занимания и разговори. Виждам гоненията, на които си била подложена заради любовта ти към мен и пътищата ми. Виждам труда ти да благославяш хората чрез ресторанта. Виждам, че си отказвала да говориш против свои съграждани и си отказвала да сплетничиш. И да, Благородна, плаках с теб в онези тъмни нощи, когато копнееше за спасението на изгубените. Благородна коленичила смирено, гледаше филма на своя живот. Записано ли е името на Благородна в книгата на живота? Да, господарю. Хубаво, добри и верни слуго, влез в радостта на господаря си. Благородна спечели 5183 живота за царството.
Тя беше поставена на един от троновете до царя, за да управлява заедно с него. Това беше историята на петимата жители на Ендел. Спри за миг и помисли, какво ръководи и мотивира живота ти тук на земята? Дали вечните или временни неща? Живота ти има ли стойност за вечността? Готов ли си да се срещнеш с Бог? Името ти записано ли е в книгата на живота? Божият син Исус Христос умря за твоите и моите грехове и на третия ден Той възкръсна. Повярвай и приеми Исус за свой Спасител. Тук на земята се подготви за вечността. Исус бе предаден на смърт от приятел и дойде денят на спасението ни. Умря на кръст за греховете ни. Исус за нас възкръсна от смъртта. Христос е жив и от бедите пази ни. Той е наш приятел в нужда винаги. Здраве, радост, смех ще имаш в себе си, ако Исус допуснеш в сърцето си. Своите дни тук Илия... Виж, погледни, идва на облаци. Грешка звезда със звук на тръба. Възрадвай се, гласа си издигни, защото той е цар и господар.